За всеки любител на приключенията в природата има по нещо. Вашият канал за лов и риболов ви очаква. Австралия. Континентът държава. Ще ловуваме в дивите северни територии край водите на крайбрежните канали и билабонги. В обетованата земя на аборигените. В компанията на Дилън, синът на един от старейшините. Направих първото си копие, когато бях на 10. Той е главатарят тук. Ловуваме с копие за риба и за месо. Харесвам успешните планове. Обичам да ловувам с лък в далечния запад на Австралия. И това е причината. Ние сме тук на лов за глигани и в преследване на елени и биволи. Нашата ловна територия са островите и крайбрежните мангрови джунгли на Коралово море. Ще оцелеем само ако сме издръжливи, изобретателни и точни. Храната тук е в изобилие за всеки хищник. Ще има и за нас, ако успеем да си я уловим. Добре дошли на този вълнуващ лов сред дивите обитатели на най-дивата част на Австралия. Преследване в пустошта. Абонирайте се и станете член на онлайн видеотеката сега. Safari Channel. Вашето бягство от скуката.